Хом да идем някъде тук. То тъпя младост, нищо няма. Тук у младост топ бургери. Там. Ти знаеш къде са топ бургерите, изобщо говориш, бе, а? Двата лова в Люлин, не си ли чувал, а? Двата зъба у Люлин не ми ги фали, брат. Тук с тебе мога да остава без два зъба. Чакай, тос пък. Манечета. Ви в Бургас били сте. Моста отпреди дюнерчета. Това е батинка. Ти тук у моста Чавдар у младост виждал ли си го, бе, брат? Какво? Абе, бегай от тук. Ние имаме цяла планина, бе. Имаш и метро, бе. Ние в Люлин не се надвикваме така като вас. Имаш и метро, те питам, бе. Гледай тук, виж бе. Гледай тук, бе. Знаеш кое е това? Официално облекло Адидас. Виж ме на мене Глезен академия, бе, брат. Виж къде ми е Глезен надолу. Виж къде ми е за траковете, дори няма да кажем нищо. Какви тракове, това са фалшиви, бе. Това е от моя в Люлин, това цигвич. Твърде много пъти ме пипаш. Брат ми, колкото по-нагоре ти е кръчово, толкова повече биеш се. По-ни на мен окей ми е кръчово, но по-ни на него окей му е кръчово. Колко са ми по-големи обувките, толкова по-съм умен. Айде като ще ми ска. Айде ще ми гарда. Спокойно. Той ли ме бута нещо? Абе, ей!